Здравейте, уважаеми зрители! Придържайки се към мъдростта, че казаното трябва да носи смисъл, да е позитивно или да води до промяна, решихме да започнем новия сезон на предаването МИТ с темата за комуникацията. Затова в първото издание на 2023 година сме поканили Николай Михайлов, главен асистент към катедрата по икономика и управление на здравеопазването във Варненския медицински университет. Добър ден, добре дошъл. Добър ден, добре заварил. Николай Михайлов е преподавател в катедрата по икономика и управление на здравеопазването във факултета по обществено здравеопазване на Варненския медицински университет. Той е магистър по клинична и консултативна психология с Фулбрайт специализация по общностна психология в DePaul University Чикаго през 2011 година. Доктор по изследвания и дейности в общности в Vanderbilt University Нешвил през 2018 година и втора специалност – количествени методи в психологията. Интересите му са в областта на социалните и граждански движения, организиране на общности, низинна демокрация, здравни и социални интервенции в общности, планиране и оценка на здравни и социални програми. Господин Михайлов, живеем в динамичен свят на непрекъснато развиващи се технологии, които разкриват неподозирани до преди години възможности за комуникация. В същото време светът продължава да е раздиран от противоречия, и то на всички нива, от междуличностни до глобални. Помагат ли ни всъщност технологиите, за да се разбираме по-добре? Наистина много интересен въпрос и сложен за отговаряне. Както другите блага на прогреса, другите постижения на човечеството, технологиите са, носят както нови вълнуващи възможности, така и променят живота ни по начин, който ни кара да се чувстваме понякога дори оплашени. Нека да ви дам и такъв пример. От една страна, на първ поглед, технологията ни позволява да общуваме по целия свят. Т.е. може да се свързваме с приятели в чужбина, много деца в България знаем, че живеят без родители, които работят в чужбина. Т.е. технологията позволява те да общуват очевидно. От друга страна, технологията е стеснен канал, в който ние можем да се виждаме, да говорим, да общуваме. И при тая причина очевидно тя затруднява разбирането, тъй като разбирането изисква пълноценно общуване. От друга страна, социалните мрежи, интернет ни позволяват да намерим групи, с които да се разбираме. Т.е. хора, с които вече се разбираме, хора като нас. Например, търся хора, които се интересуват от бароково изкуство, влизам в интернет и ги намирам и с тях се разбираме. От друга страна, много парадокс, тези общности в интернет, които са хора, които приличат на нас, не ни помагат да развиваме способностите си, уменията си да разбираме другите. Защо? Защото всъщност, когато сме в традиционна общност, където едно училище, да кажем, или семейството си дори, ние сме така, трябва да се научим да разбираме другите, да се научим, че има друга гледна точка, че хората са различни от нас, да се поставим на тяхно място. Много важно умение. В една готова общност, която влиза, защото тя вече ти харесва, което технологиите позволяват, това е по-трудно. Тоест, виждаме как постоянно някакви парадокси, свързани с технологиите, и това е само, разбира се, като един увод. Може да влезем дълбочина в много от тези теми. Тоест, може ли да кажем, че се разбираме по-трудно, защото или говоренето, или чуването не върви? Да, доколкото човешкото общуване е, социологата казва, че е символен интеракционизъм, т.е. ни общуваме чрез символи. Езикът е символ, думите, смисъл на думите, невербалната комуникация, това, което правим, праща сигнали на другите. Отсрещна страна ги разбира по някакъв начин, интерпретира ги. Колкото повече неща виждаме, толкова повече можем да направим реалистичен на тълкуване какво иска другия и ние да направим нещо, което пък той да изтълкува или тя. При технологиите очевидно това е доста по-ограничен канал, поток и всъщност на този етап поне, преди да говорим, нали, че има виртуална реалност, когато ние имаме аватари, които правят точно това, което ние правим и аватара на другия преда, на този етап по-скоро разбирането е затруднено, така мисля. Кое е това, което е отнето от технологиите в общуването? А,
На този етап от развитието на технологиите, това е непосредственото живо-човешко общуване. От една страна, и това е по много начини. От една страна, ако говорим още от развитието на детето и способността му да общува и да разбира другите, което е изключително важно за доброто социално и икономическо и всяко лично развитие. Ако детето рано започне да се ангажира с технологии, с екрани, както казваме, мозъка му се развива по определен начин, който така прави по-трудно общуването, т.е. отнема от общуването. От друга страна, самият факт, че прекараш определен брой часове в виртуална реалност, с игра, с интернет, а не с общуване с другите, ти отнема от възможността да развиеш тези умения за общуване. От трета гледна точка, общуването онлайн има особености, които всъщност ни правят различни, ние не сме съвсем себе си онлайн, въздействат ни по определен начин, понякога негативен, неща като, например, кибер турмоз или нереалистична представа за другите. Тоест, по различни начини, всъщност, технологиите отнемат от това, което традиционно виждаме като общуване, именно жив-човешки контакт, който ни обменяме мисли, идеи, чувства, разбираме нещо за другия, работим с другия. Как мислите, че се отразява 21 век като манталитет, като духовност върху развитието на комуникационните способности на нашите деца, които не познават ерата от преди интернет? Да, тук в социологията, психологията говорим за различни поколения, поколение, да речем Х, Y, Z, Z е сега поколението, което в момента са, да речем, 20-30 годишни, поколението Алфа, което сега е с деца и продължава до 2025 да бъдат това поколение. Ами, виждаме тенденции, които са сравнително ясни от преди социологическите изследвания, които ги проучват. Например, децата или новото поколение, поколението Z, да речем, по-малко общуват реално, повече виртуално. От друга страна, родителите чрез технологиите имат по-голям контрол често върху децата си, т.е. децата се чувстват под наблюдение през цялото време. Самите социални медии са една сцена, в която целият свят може да те гледа. Съответно, има много силен стремеж към себе представяне по определен начин. Показност. Да, показност и то тенденция към екстремност. Тъй като най-много внимание, лайкове, одобрение получаваш с по-екстремно поведение. Т.е. едно по-екстремно поведение, смешно, опасно, води до повече гледания, съответно повече одобрение, повече лайкове. Има такъв един тенденция да всъщност това е начин нормално пубертетско поведение, нали, стремежа да се докаже пред другите или да си намеря мястото. Всъщност се засилва и новото поколение деца, юноши, всъщност са в известен риск дори от това, че първо виждат нереалистична пъта, нереалистична образ за другите. Той всеки се показва колко успял, колко храна яде, къде, нали, какво се намира в момента, къде е на почивка. И ние си мислим, боже, всички други са толкова добри, аз съм толкова зле. Това води до, нали, тъй като аз знам как аз съм, а другите виждам само това, което те представят. Това води до така понижена самооценка, до понякога до депресия и тревожност. А от друга страна пък се стремим да покажем нещо, което ние не сме и да правим поведения, които понякога са много стремни. Знаем, че има много рискове за децата в интернет, такива предизвикателства, които понякога са опасни. Тоест, голяма разлика в това, че между поколението, това, че децата вече повече време прекарат онлайн, също общуването е почти изцяло онлайн. Юношите до 8-8 часа и половина прекарват онлайн от деня си. Което носи, нали, съвсем друго поведение, друга нагласа към света. Безспорно, благодарение на технологиите, всички сфери на медицината и медицинските изследвания се развиват много бурно през последните десетилетия. Паралелно с това, безлимитният достъп до технологии води до развиване на дефицити и промяна на комуникативните умения. Специалистите, които най-често откриват пробойните в комуникацията, са логопедите. В работата си с деца се налага да отработват най-вече артикулационни нарушения, но нерядко се изправят пред различни актуални диагнози. Предлагам да видим с какви нови предизвикателства се срещат колегите ви логопеди в тяхната работа.
Материалът, който ще видим, е заснет в една от базите за обучение на студентите от специалността логопедия на Варненския медицински университет. Най-често специалистите, които първи отчитат комуникативните пропуски пред децата, са логопедите. Как се променят комуникативните умения на децата вследствие на ранната употреба на електронни устройства и на високи технологии, които са навлезли в ежедневието? Сигурно няма да кажа нещо ново и сигурно не е само мое мнение. Всички специалисти, които се занимават с ранно детско развитие и после училищна възраст, ще споделят мнението, което сега ще изкажа. Ясно е, че натам върви света и все повече и повече ще навлизат в нашето ежедневие. Въпросът е да има баланс и да има правилно използване на тези технологии. Да, разбира се, има от родители, които от много малка възраст предоставят на децата в ръцете тези устройства, както казваме. С колегите много често коментираме, че може би ще има нова диагноза, екранна зависимост, вследствие на която комуникативните умения на децата и на подрастващите не се развиват във вида, в който би трябвало. Няма как едно дете, на което родителя е решил да даде едно устройство и то още няма една годинка, защото имаме и такива случаи, да развие нормални комуникативни отношения. Не говорим за реч само и единствено. И като поведение, и като социално общуване и всичко останало. Напоследък в нашите кабинети забелязваме така една тенденция, да не кажа и устойчива, на деца, които като клинична картина изключително много си приличат. Тоест нормална бременност, нормално раждане, до момента в който родителят е решил, може би за да свали своите така по-сериозни занимания с детето и да му предостави, независимо какво електронно устройство, дали ще бъде таблет, лаптоп или телевизия. И какво наблюдаваме при тези деца? Първо, естествено няма реч произносителна, разбирането изключително ограничено и най-вече като поведение. И много често с колегите сме си говорили, започваме да мислим в различни писти. Дали се касае за дете от аутистичния спектър, дали с интелектуална недостатъчност, дали в крайна сметка в повечето случаи, че се оказва един грешен модел на възпитание. Така че, мое мнение, не можем да лишим децата. Но стига да могат родители и, пак казвам, учители, умело, балансирано в помощ на децата. Освен всичко друго, сега има изключително много и образователни игри онлайн, които могат да се ползват. Има и безплатни. Стига родителя, нали говоря, когато детето е в домашни условия, да може да ги използва рационално. Верно, че психолозите съветват до 3 години никакви екрани. След 3 години започва по-малко да се увеличава времето, пред което детето може да бъде. Пак всеки ще си прецени, но да, понякога може и под 3 години на детето да се предостави за 10-15 минути, но в сътрудничество с родителя. Той да го насочва. Верно, че има и образователни канали, които са на английски най-вече. Няма лошо. Наистина са много красиви, въпреки че и български виждам, че има вече. Но нека родителя да седне до детето, да намали звука и всичко това да разказва на детето. Така ще бъдем в помощ. Иначе, съгласете си, няма как да ги спрем. И после всяко нещо, което се забранява, то е още по-желано и още по-употребявано. Но наистина някои родители не съзнават какво нанасят върху децата си. Родени нормално, здрави, прави, както казваме, и в същото време допускат да се случи това. И трябва да ви кажа, че когато сензитивният период за овладяване на речта, което е до първата година, трябва това да се случи, това. И когато едно дете е пропуснало този сензитивен период и 5-6 годишен е в съвсем друг вид,
Не, че не е възможно да се компенсира, но естествено е много по-трудно. Освен всичко друго, предстои ограмотяването, училищна възраст. Родителите трябва да имат предвид, че пропуснат или забравен във времето етап от ранното детско развитие може да се компенсира трудно, а понякога може да доведе до непреодолим дефицит. Логопедите обясняват, че регистрират най-много нарушения в произнасянето на отделни звукове. Освен тях обаче, децата развиват и други. Може да чуете различни понятия, дисфазия на развитието, авалия, общо недоразвитие на речта, но в крайна сметка се касае за езиков дефицит или речта е недоразвита във всичките и нейни страни. И разбиране, и произношение, активен, пасивен речник, граматически строй и всичко останало. Те са като процентно съдържание най-много. След което се нарежда нарушение в писмената реч, което също не е лек проблем. И в последно време ние също и приетите деца и това, което прави месеното изследване, забелязваме, че този процент бавно и славно се увеличава. И ако се върнем към това, което говорихме, какво допринасят устройствата, да, точно това не се чете литература, не се пише, всичко е клавиатура. Съответно, тази бърза информация, която минава през погледа на детето или на ученика, не формира трайни знания, на базата на които те вече могат да правят изводи и анализи. И всъщност най-тежкото и най-така комплексното е ученика чете много добра четивна техника, но няма разбирането. Точно за това, което казах. Не може да направи причинно-следствените връзки, не може да разбере дали това, което чете, е добро, лошо или оттам нататък да гради мнение за околния свят. Господин Михайлов, изненадва ли ви това, което чухте? Не. Макар и да не съм, като колегите логопеди, ангажиран в така ежедневна работа, толкова важна работа за деца, както те. Това, което пък през научната литература и през изследванията знаме, повтаря това, което реално каза директора, а именно наистина препоръките на всички педиатрични асоциации са най-рано, най-низките граници са 18 месеца за първи така, досек с екрана, 2 до 3 години в някои други препоръки се казва, оттам нататък половин час на ден, след това след 5 години 1 час на ден, т.е. постепенно навлизане на екраните в живота на децата, точно с целта да не се нарушава развитието на мозъка, на когнитивните способности, на социалните умения, на речта, на езика, което се получава при заместването на социалния контакт и на контакта с родителите и с връстниците и с други възрастни с екрани, в което е, за съжаление, явно доста често срещано. Изключително притеснително ми се струва и твърдението, че всъщност тези деца не успяват да развият аналитично и критично мислене в последствие, т.е. остават на една повърхностна позиция. Как си обяснявате това? Има както краткосрочен, така и дългосрочни ефекти. Това, което каза за сензитивния период директора, е действително така, т.е. има критични периоди от развитието, в които трябва да се правят определени неща, за да се развие мозъка. Т.е. мозъка се формира, той се формира до около 20-22 годишна възраст, разбира се. И ако тогава не се случат, след това развитието, дали може да има компенсация, но тя, не искам да плаша хората, но не е пълна. Тоест, това, че не си чул 1 милион думи от родителите си до примерно 4 годишна възраст, означава, че не са се формирали тези невронни връзки, които допринасят за използването на езика, за експресивното използване на езика, за разбирането. Има такива особености, разбира се, чисто тези устройства, по които говорим за телевизия или за игри, т.е. говорим за пасивно забавление,
и за привикване на мозъка към реакция към стимули, т.е. нещо гърми, там трещи, ярки светлини, светове и така нататък. Когато мозъка се тренира, т.е. неврони, не просто се тренира, дори самите неврони, невронни мрежи се образуват по този начин, свикват да възприемат така информация. След това става по-трудно при някои деца, да речем съсредоточаването, по-дългото въвличане в някакъв текст, търпението, няма го търпението да прочетеш примерно цяла страница, за да разбереш за какво става просто тук в този текст. Така развива се едно по-фрагментарно наистина възприятие и мислене. Разбира се, все още така изследванията продължават, за да видим точно какви са дългосрочните ефекти. Разбира се, с колегите в логопеди коментирахме и факта, че технологиите всъщност на тях много също им помагат. Не само през изминалите години, в които пандемията ни отдалечи и дори в тяхната работа се е наложило да използват така, връзките, отдалечения, достъп и контакт с децата. Но те споменаха, че винаги са изисквали родителя да присъства на тези срещи. Тоест да няма един вид абдикация от родителството за този половин или един час работа със специалиста. Точно така. Между другото, това важи като препоръка и за използването на устройства. Тоест, директорката го каза, да родителя да съпровожда детето в навлизането му в виртуалния свят. И между другото, това самия родител е добре да бъде съзнателен за собственото си поведение в спрямо устройствата, колко време самия той или тя прекара пред тях, какъв пример дава и защо вкъщи колко, например, работи ли вкъщи телевизор просто за да има нещо да звучи. Защо в момента работи това устройство, работим ли на него, забавляваме ли се, да има заделено време без устройства, на вечеря да не работи устройство или пък един час преди сън да няма устройства, т.е. много ясни правила, които да помогнат устройствата да бъдат полезни, а не всъщност да вредят на детето и на възрастните също. Да. Иначе, безспорно, устройствата са полезни. Полезни са и на логопедите, и на всички специалисти, които се занимават и с деца, които имат дегенеративни заболявания и комуникацията с които е опосредствена чрез електронни устройства, защото има и такива диагнози. Правите ли връзка между нарушената комуникация и неудовлетвореността, чието най-често проявление сред децата и младежите е агресията? Връзката е сложна и много изследвания се правят по тази тема. С съжаление, все още не са натрупани достатъчно данни. Много тези изследвания са корелационни, т.е. виждаме, че има връзка, да речем, между по-високото използване на социални медии и, да речем, депресивността или тревожността при младежите. Не е напълно ясно дали, да речем, социално изолираните младежи намират в социалната мрежа растуха или заместване на пълноценното общуване, или заради използването на социални мрежи, всъщност хората стават по-тревожни, депресирани. Обикновено механизмите са, за които има по-голяма така сигурност, че вероятно действат, са това, че използвайки социални медии, ние имаме нереалистична представа за връстниците си, по-ниска самооценка, чувстваме се наблюдавани през цялото време, съответно държим се по така неестествен начин. Това със сигурност се отразява на психичното здраве. Много са изследвани връзката между насилието в виртуална среда, да речем игри или телевизия или филми, и агресивността на гледащия, на консумиращия. По-скоро може да кажем към днешно момент, че има такава връзка, т.е. виртуалното насилие се пренася в реалния живот, например чрез нормализиране на насилие, т.е. ако детето е много изложено насилие онлайн, то нормализира, т.е. то смята това е нещо нормално. Друг голям проблем е кибертормоза. Кибертормоза до някъде прилича на тормоза, да речем, в училище или в реалния тормоз, но има и особености доста сериозни, които могат да го утежнят, например това, че той те може да преследва навсякъде. Тоест, ако те тормозят онлайн, ти не
нали, тръгва с училище и тормоза престава, да кажем. Но ако е онлайн тормоз, той ти престава постоянно. От друга страна, добавка на това, насилието може да стане видимо за буквално хиляди хора, т.е. да бъдеш изложен на тази унижение или тормоз пред всички, цялото училище, пред целия град, да те показват в интернет. Това всъщност страхотно, такива страхотни рискове за психичното здраве, за депресивността, тревожността и дори суицидно поведение при децата. Така че има връзка между използването на социални медии и такива поведения, които са антисоциални. От друга страна, понякога социалната мрежа ни дава да намерим подкрепа. Тоест, намерим приятели, ако нямам приятели в реалната среда, да намеря приятели онлайн, а да намеря информация за да се предпази онлайн, т.е. нещо за психичното ми здраве. Така че и в това отношение технологиите имат така двуостър ефект. Как мислите, можем ли и трябва ли да оставим нещо толкова човешко като комуникацията в ръцете на изкуствения интелект? Да, много, много добър въпрос, защото ние говорим за социални мрежи, но всъщност изкуственият интелект вече навлезе много сериозно в живота ни. Това е друг следващият риск и голяма тема, която се обсъжда. Парадоксално, виждаме, че изкуственият интелект вече прави картини, пише книги, текстове, хората ги харесват. И хората започват да се стремят да рисуват като изкуствен интелект или да пишат текста като изкуствен интелект, което е парадоксално, а той се стреми да, нали, да прилича на нас. Така че да, със сигурност има коментари, че това може да всъщност да накърни творческите и така нуждите на човека да се себе изразява по свой начин. Тоест да разчитаме на изкуствен интелект като пример или като услуга, която ни свършва нещо, което ние трябва да свършим, и наблюдават се такива парадоксални тенденции. Отново имаме в случая, тъй като е съвсем нова така масова технология, виждаме много за и против и спорещи страни по въпроса. Тъй като разговорът ни върви към своя край, какви препоръки бихте дали на родителите? Технологиите наистина са част от живота ни, те са навсякъде около нас. Аз не съм съгласен, че те са нещо като гравитацията, абсолютно неизбежно. Тоест, да, технологиите са около нас, но родители има изключително важна роля, най-важната роля в това как детето му ще се запознае с технологиите и как ще ги използва. Особено в ранното развитие, да кажем след 8, 10, 12 годишна възраст, естествено, това вече е много по-автономно, има собствен живот, там трудно контролираме. Но до тази възраст ние имаме голяма отговорност и не бива да си казваме, ами то всички го правят или то това си е неизбежно, това е като глобализацията, това е като гравитацията. Не е така. Не е така. Нашето поведение като родители, ако ги нямаше технологиите, ако се представим за мен, че нямаше такива технологии, това какви родители биха били, ако сме добри родители в тази среда, биха били добри родители в среда с технологии. Какво имам предвид? Ако ние прекараме много време, да си четем книжки на елементарното, гушкаме го, прекараме време с него, играем с него, извеждаме го навън, играе с деца, почваме да го учим на емпатия, нали, това да не да постига целите си с социални умения, не с насилие. Ако правим всичко това, технологиите така по един много нерисков начин ще влязат в неговия живот. Говорихме за тези ограничения, които са доста твърди, препоръките на различни педиатрични асоциации за възрастта, а именно минимум 18 месеца без екрани, 2 до 3 години според някои други препоръки, след това по половин час на ден, след това един час на ден с родителя, с обясняване какво е това, какво е това филмче, какво казват тук, защо това е хубаво, защо това е лошо, с заделяне на време без технологии, с така, контрол върху това детето да не пропуска хранене или излизане навън, да има достатъчно социални контакти, т.е. да му осигурим достатъчно богат живот извън технологията, не наистина само да се отърваваме от ангажименти, като връчваме таблет. Така че това са също така и собствените си навици трябва да преразгледаме, дали това, което правим, е здравословно за нас. Ако си зададете въпроса, когато нямам какво да правя, просто си на свободно време, какво правя? Ако първото нещо, към което посягате телефона или таблета, много лош сигнал.
И детето ще прави това. Така че, разширявайте репертуара си от хубави, развиващи занимания с детето, позитивни дейности, които да... Така че технологията са просто един от многото добри варианти, които то може да избере, за да прекара добре и да се развива. Благодаря ви много, господин Михайлов, че приехте поканата ни. Уважаеми зрители, това беше всичко от МИД за днес. Останете с програмата на Movie TV.